Служи колано, огледалото, седалката, да се линиите, неутрално. Стартер мотора и така. На първа иду плавно потегляме и наляво. Добре е да се държи вора с двете ръце, в завой, да е изправени колелата, отново наляво. Сега изправиш колелата направо. Ето тук спираме на точно определено място. И така, закъси двигателя, разръкни ръчната. От теб ще стане много добър шофьор. Разбира се.